Разговаряме с Стоян Ангелов, един от много талантливите треньори в школата на Ботев Пловдив. Водиш деца, родени 2007 година. Играйте с по-големи. Първо да ни разясниш къде е причината и защо се прави така. Знам каква е, но зрителите да знаят. Ами ние тази практика от няколко години използваме. Качваме децата да играят в по-големи възрасти. С оглед на това, че да срещат по-силни отбори, смисъл да се развиват за тяхното развитие. Не търсим резултати, защото в крайна сметка, когато станеш на 18 години, никой не те пита колко купи си спечелил, а всеки иска, всеки треньор на мъжки отбори иска да има футболист изграден в състава си, а не те първа да го обучава. Добре, с този набор 2007, сега знаем, че е един от най-талантливите набори 2007 година. Да. Успехите, които сте постигнали, са така и на турнири, на Евима Къп, на Червена купа, където бихте като гост ЦСК, на армията и така нататък. И в първенството, въпреки че играете с по-големи. Сега това как се прави и каква е причина? Причината е селекция, добри деца. Може би и аз имам някакво влияние върху това нещо, нали? И така, с талантливи деца и селекция, това е много важно нещо. Аз се занимавам с този отбор вече от 3 години. Мога да кажа, че съм го изградил, аз смело мога да кажа. Върват добре, ще видим във времето какво ще се случи. Ето така ми харесва. 3 години си градил този отбор и този отбор постига успехи. Това е пример за родните треньори, така искам всички да постигат успехи. Пожелавам. Аз им пожелавам, даже се надявам на българските треньори в А-група да имат по 3 години шанс да работят в някой отбор, защото виждате какво става. Паднат 3 мача, изгонат. Когато дойде някой чужденец, му се дава прекалено много комфорт. Така че пожелавам на всички български треньори в А-група да имат шанса и възможността да работят поне 3 години с отборите си. Добре, къде е причината толкова добре да се справиш в работата, поне за българските стандарти? Причината, не знам, може би прекалено много държа на дисциплината. По някой път съм обвиняван, нали, че прекалено твърдо подхождам, но за мен това е начина. За да имаш успехи, на първо място е най-важното нещо за мен е дисциплината. Оттам нататък всички други неща се постигат, но без дисциплина нищо не става. Дисциплина и труд. Добре, а децата като не слушат, как се спазва дисциплината и какво ги правиш? Наказваш ли ги? Какво се случва? Лицеви опори? Има ли нещо зад врата и така? Не. В смисъл, тези методи от едно време са доста полезни, но вече ако ги използваме, знаете какво става. Пишат се тук оплаквания и какви ли не неща. В смисъл, трябва да ги спечелиш, това е истината. Да ги спечелиш и само като те видят с един поглед да се разбирате. И другото нещо е безмислено. В смисъл такъв, че ако те не те уважават и не те харесват, ти няма как да изискваш от тях нищо. Добре. Значи това е едното, дисциплината. Сега друго според мен са качествата. Абсолютно. Аз ви казах още на треньори и на деца. Преди няколко въпроса ви казах, че в Ботев имаме възможността да работим с едни от най-качествените деца в България. Нали, колкото и да говорим за дисциплина, за работа, ако няма качество, трудно ще се получат нещата. Добре, това нещо, твоите качества как са се родили? Откъде черпиш знания, възможности да работиш с деца? Ами, аз съм изцяло... В смисъл, от най-малки възрасти съм преминал всички юношески формации на Ботев Пловдив. Шампиони сме били 2 пъти на България републикански. Имал съм възможността за малко да играя в мъжки отбор. Черпа знания, уча се от други треньори. В смисъл, което ми харесва, взимам. Дай, кажи примери. Примери, в смисъл, Петър Пенчев, съм взел много неща от него. Много добър треньор, който може да се научи неща. Има и други качествени треньори. Важното е всеки през собствената си призма да пречупи нещата така, както иска той да изглеждат.
Добре. Как разбираш кое дете е талантливо? Техниката ли е основният фактор при децата? Как виждали се отстрани? В началното обучение залагаме на техника, изцяло на техника, защото в тези възрасти, нали, без да си подготвен технически, няма как да отидеш в ниво обучение тактически. Залагаме на техническо обучение в началните възрасти и оттам нататък вече постепенно прилагаме тактика. Как разбираш едно дете дали е талантливо? Може би това е някакъв талант на треньора. Ми разбираш, като видиш едно дете как борави с топката, как изпълняват всеки един технически елемент, оттам нататък, като го пуснеш в игра, като го видиш как се движи, как търси топка и така си правиш изводи и заключения и го поставяш на определени позиции, сменяме позиции, за да му намерим най-точното място на терена. Добре, Стоян Ангелов, какви амбиции има за напред, да кажа? Еми, амбиции, надявам се, за мъжки футбол. Всеки се надява за това нещо. Надявам се в България да се дава повече шанс на моите треньори и да вървим напред. Пък докъде ще стигнем, ще видим във времето. Имаш ли си любим треньор? Или така треньор, на който се възхищаваш в световен план? Ами не, нямам си любим треньор, харесвам ги. Те се сменят, в смисъл излизат и нови, и нови. Дай пример с някой. Ами в момента, нали, Юрген Клоп е добър, много добър треньор. Гвардиола, всички се възхищават на тях. Както и аз, няма как да кажеш на черното бяло. Добре, благодаря за това интервю. Накрая искам да ми кажеш едно послание към децата, които се занимават с футбол. Какво ще ги посъветваш? Ще ги посъветвам, ако искат да станат футболисти, наистина се отдадат изцяло на футбола. Знаете, в днешно време има много странични неща, които взимат вниманието. Интернет, нали, заведения, много-много странични неща. Ако не едно дете иска да стане футболист, то наистина трябва да бъде отдадено на футбола. В смисъл такъв да не разчита на днес, кога ще дойда, ще тренирам един час и половина там при треньора ми и съм окей. Не е това истината. Истината е, че трябва много допълнителен труд, за да достигнеш до едно истинско високо ниво.